Основната идея е, че насилието на деца има много различни форми. Една от тези форми е отнемането на правата им да бъдат с двама родители, отнемането на децата от родители, родителското отчуждаване. Една от тези форми е, всъщност тази може би е най-силната форма, защото на насилие, на психологическо насилие, защото тя превръща децата в девиантни индивиди и не успява да ги изгради като личности, т.е. нарушава изграждането им като личности и по този начин децата достигат до някаква фаза, в която стават несигурни, хора без цел, хора без посока и всъщност от това насилие, което те са получавали в семейството си, те после се превръщат самите те в насилници. Има няколко неща, които могат да се направят, едно от които е в момента и мисля, че в момента е шанс на държавата и на хората, които се занимават с права на деца, да се приемат правилните законови промени. Като законовите промени не бива да включват само фактическата презумпция на споделено родителство, която безумно е отменена с решение на Върховния касационен съд, с тълкувателно решение дописван закона. Трябва да бъдат приети редица мерки, които да криминализират родителското отчуждаване. Трябва да бъдат приети мерки, които да направят така, че децата да имат право да се възползват от правата си, да виждат двамата си родители. Трябва да бъдат приети мерки, така че системата на социалната грижите за дете и закрилата на дете да работи и тя да работи в полза на децата, а не в полза на единия родител, защото, както знаете, много често единия родител е бащата и това е в 95-6% от случаите и тогава децата биват страдащите в крайна сметка. Всъщност, каквото и да се случва в едни конфликтни отношения между двама родители, крайният страдащ, този, който отнася насилието, е детето. За да е бухалка, която се използва формално, за да се... Първо смятам, че е противоконституционен, второ се използва като бухалка за родителски права, в делата за родителски права и това, че само по една клетвена декларация, моля другарко, аз се кълна, че всичко е точно и той ме наби, може да получите такава силна подкрепа за една от страните в дело за родителски права и така да смачкате другата страна и включително и детето, нали, по този начин, че да се случат ужасяващи неща с неговото развитие като личност. Колкото до правосъдието, аз вчера излизам от дело за домашно насилие, в което следващото заседание беше насрочено след 3 месеца. Съда е задължен до 1 месец да реши делото, но насрочва следващото си заседание след 3 месеца. Това е ужасяващ начин на работа. В същото време, когато има добре поръчано и добре оформено задание, да го наречем, съда решава нещата за дни, за 20, за 30 дни и така нататък. Ние от Гласът на бащите имаме идея, която ще изложим пред народните представители, която е да вкараме производството за деца в бързото производство, предвидено по ГПК, т.е. да се даде максимален срок от 3 месеца на всяка инстанция, за да бъдат решавани проблемите с деца. По този начин ще се избегне или ще се намали риска от родителско отчуждаване и така нататък. Ами, участваме в някакъв протест, който е за насилието. И нашето послание е да няма насилие против децата. Това е. Не искаме да има деца, които да растат в условията на насилие и семействата да се превръщат в бойни полета или във враждуващи места, където майката и бащата се борят за надмощие. Децата имат права. То няма закон, който не е проблем. Или няма закон, който помага на децата. Не мога да кажа, не съм юрист, не съм правист, но до това, което виждаме, че всичко е против децата. Законите на МВР, законите на отдел за закрила на детето, законите на държавната власт. Няма нито един закон, който пък да помага на детето. Аз това видях. Нито едно дете. Виждал съм адски увредени деца. Деца, които с месеци имаше едно дете, 2 години беше излизал от тях. Отдел за закрила на детето казаха, ние нямаме правомощия да му помогнем. Детето не можеше да говори. До такава степен беше увредено. И държавата я няма. Просто я няма.
Аз съм виждал това дете в държавата. Не съм го виждал извън държавата. При тебе как са нещата? Ами, не искам да коментирам пред медиите. Не са добре нещата. Въпреки, че се боря всеки ден и че имам значителни успехи, не са добре. Тук сме дошли да покажем един от най-големите проблеми в обществото – родителското отчуждаване и в последствие, което се превръща в родителско отчуждение. Това нанася много тежки вреди и страдания на децата в дългосрочен аспект за целия им живот. Обхваща рисково всички 1 милион и 100 хиляди деца в България, като около половината от тях са засегнати от проблема пряко. Както казахме, родителското отчуждаване и отчуждение са основни проблеми на децата в съвременното общество в България и необходими са сериозни мерки от страна на държавата, чрез парламента, изпълнителната власт и съдебната власт за приемане на някакви закони, за изпълнение на режимите на лични отношения, за даване на по-добър режим за пребиваване на децата, за грижа при бащата. Необходимо е социалните да им се обърне сериозно внимание по процедурите, които трябва да бъдат антидискриминационни и безпристрастни по пол. Необходимо е да има контрол на тяхната дейност. Необходимо е да бъдат включени в антикорупционния закон. Полицията заедно с експерти, психолози и социалните могат да предават децата, когато това е проблемно и един от родителите го възпрепятства. Медиацията е много важен процес, когато едно семейство или двама родители се разделят, за да разберат и осъзнаят тежестта на този проблем и с това осъзнаване да направят най-доброто за децата си, като им дадат шанс да бъдат и с двамата си родители. Споделеното родителство е изключително полезно за децата, доказано от световната практика и статистика, и ще доведе именно до това добро реализиране и съществуване на децата. За това ние настояваме, бащите настояваме да се приеме един много добър закон в парламента на второ четене, за да могат децата да бъдат щастливи и здрави и пълноценни в своето бъдеще.